Вие гледате предаването "Кухнята на новините" на Пловдивска телевизия Тракия. Най-интересното предстои. Здравейте, пловдивчани! Вие сте с поредния епизод на "Кухнята на новините", предаването, в което новините се пекат на бавен огън, съответно посипват се с щипка смелост, анализ, за да ви поднесем новините горещи, такива каквито са. Днес е време най-после за футболни новини, тъй като в последно време предаването на живо в понеделник беше свързано с някои други теми. Темата днес е мечти и трусове под тепетата. Мечти и трусове в пловдивските отбори. При мен е моят така добър познат вече от доста време Иван Козмов, анализатор, човек, който е начи с футболните въпроси. Поводът да го поканя не само мачовете, които двамата почти заедно гледахме, но и вчерашното регионално дерби в югоизточната В група между отборите на Спартак, Пловдив и Асеновец. И тъй като от началото на тази година не сме така обръщали внимание на футболът в по-долните нива, време е днес да го направим. Ванката беше вчера на стадион на Пловдив. Какви са твоите впечатления от този матч? Разбирам, че е бил доста оспорен, тъй като е имало обратие в резултата. 2-2 в крайна сметка. Да, доста оспорен матч, но матч стана по-остър второто полувреме. Първото полувреме двата отбора не показаха кой знае какво, на по-ниски обороти. Матч стана интересен след 70-та минута. Тогава имаше и червен картон за отбора на Асеновец. Тогава стана по-силната част на матча. По-динамична. Да, по-динамичната. Обикновено, когато има червен картон на терена, има много страсти. Преди това, след това. Такъв ли беше този матч? Оспорван, как се казва на футболен език, на кило кръв и метър кожа? Не, напротив. Матч стана двуостър във второто полувреме. Първото полувреме двата отбора излезнаха на ходом. Аз очаквах повече, особено от Спартак Пловдив, очаквах много повече да си решат матча още първото полувреме с 3 гола, но нещо явно им кучи в играта. Имаха доста липсващи футболисти, титуляри, може би това се оказа така. Защо? Аз разбрах, преглеждайки съставите, че, например, ключова фигура като Димо Бакалов не е взел участие. Контузия, какъв е проблем? Не знам, не съм запознат, може би треньорска преценка. Треньорска преценка. Ти познаваш момчетата от Асеновец, те в стандартния състав ли си бяха? Повечето да. Повечето да. Имаха доста млади момчета, но в Асеновец те така се залагат на местни млади момчета и някой друг по-опитен. Но много ще им е трудно на Асеновец да се спасат този сезон. Надявам се да успеят, нали, както знаете, аз съм си родом от Асеновград и имам сантимент към този отбор. Не само това. По принцип Асеновец е бил винаги един много сериозен клуб. В крайна краща в Пловдивска област има нужда и от такива отбори, където млади момчета да отиват, да придобиват опит и евентуално, ако покажат качества, да отиват в по-големите отбори. Асеновец винаги е бил школата на Асеновец винаги е захранвала, сега да не ги изборяваме тук и в Локомотив, и в Ботев, футболисти, които са се налагали, които са в началото пътя им е започвал точно там, от Асеновец. Точно така. Най-интересното е, че двата гола за Спартак паднаха от рожби на Асеновец. Тошко Тодоров и Славков. Да. Какво впечатление ти направи Тошко Тодоров? Той имаше една авантюра там в Арда. Или в Своге? Не, в Севлиго ли къде беше? В Своге беше, да. Той не е лош футболист. Заедно сме играли с него в юношеските формации на Асеновец. Това не го знае. Да, ние сме набора с него. Значи обещаваш да го поканим някой ден. Обещавам някой ден, ще му се обадим.
много добър футболист за стандарт трета лига, дори му тясно според мен. Бърз, повратлив, чете играта. Според мен трета лига му е ниска топка, но той се знае, че Спокойно може да играе и в по-горно. със сигурност може, да. Със сигурност може. Има качествата. А Спартак с човек повече пък два пъти ги повеждат момчетата от Асеновград. Тъй като Спартак се намира в една такава позиция, нито има някакви шансове да се бори за по-горно ниво да влиза, нито пък може да изпадне. Примирени ли изглеждат момчета на Спартак? Да, не изглеждаха така да искат победата на 100%. Може би това кадровите проблеми се става. Толкова си можеха момчетата. Опитаха се, нали, на няколко пъти така да завършат мача, но по-скоро... С победа. Да, с победа, но по-скоро не успяха. Също така, Асеновец второто по време имаше доста добри контратаки. Може би поради спортно майсторство не можаха да отбележат повече голове. Но пък, гледайки резултата и движението на резултата по-точно, не можем да не отчетем, че така или иначе момчета са проявили прословутия гладиаторски дух, на два пъти се изоставят. Младите момчета на Спартак, да. И доколкото виждам, гол е станал чак в 96 минути. Имаме зрител на телефона. Ало, здравейте! Попитайте нещо, кажете нещо. Добър ден, Корин Козмов. Опася Петър Мечев от Стамболийски. Аз съм ветовен въгледан, не го изтървавам никога и не мога да не се включва, чух името на Георги Славков. Хубаво, че в Стамболийски вече имаше добро ръководство от Общинско, че стадиона, който беше на един комунист, се казва се Георги Славков. После основата на Спартак Пловдив, това като вземеш вратаря Кирил Стойнов, като вземем Тобия Момен, Георги Бенчев, това са футболисти от Стамболийски. 57 година децата на Стамболийски бяха републикански шампион България. 57 година са била 7 годинки и една снимка голяма 30 на 30 стоеше на топто в център на снимката. И всички тези футболисти звигнаха на времето нашата Тракия или Тракиец, тя смени много имена, Тракийска слава, беше в Б група. Благодаря на това момченце, че така... Добре. Ще го каним това момченце да е жив и здрав и друг път. Това, което си говорим за естествения преход, естественото преливане от по-долните футболни нива към по-горните и тези отбори тук в областта като своеобразен генератор на футболни таланти, нашия зрител го потвърди. Всъщност той като говориш, аз сетих, че да речем в Ботев още от онези години, 67 година, например, в шампионски отбор на Ботев, от Асеновец пристига Вангел Делев. Да, той е юноша на Спартак, но е изпратен там да натрупа опит. Да, така че след това в Ботев светла му памет на това момче, така доколкото знаем, то вече не е между живите. Вратаря Илия Николов, той беше много добър вратар, играеше известно време в Марица. Петър Шопов, един страхотен, универсален защитник. Говоря само за Ботев. Имаше такива футболисти в Локомотив, един прекрасен защитник, мисля, че се казваше Костов, ако не бъркам името. Имаше и други момчета от Асеновец. И не само там, разбира се. Добре, а терена как беше? Големия проблем на Спартак с терена. Като за трета лига и като, да кажем, че предния ден в събота се бяха отменили всичките мачове, които са в Пловдивския район, заради лошото време, теренът беше окей. Беше добре. Да, защото там има естествено зачимяване и май се оказва то по-резултатно, отколкото тези нови технологии с пясъчна възглавница отдолу и така нататък. Добре, да преминем тогава към следващата тема. Ние с теб, така се казва и нашата тема днес, мечти и трусове. Нека да преминем към мечтите, а те започнаха от една четвъртфинална, люта четвъртфинална битка между Локомотив и Ботев на стадиона в квартал Лута. Двамата го изгледахме този матч. Затова искам в началото да те питам, как оценяваш, макар и трудно, заслужена ли беше победата на Локомотив
И има ли наистина Локомотив така, шансове да мечтае за финал? Реални шансове? Ами, има реални шансове да мечтае за финал, но не съм сигурен дали, ако стигне до този финал, ще успее да вземе купата. Но това е друг въпрос. Няма да е малко да закарат пак май месец толкова много хора да гледат мача. При всички случаи. Да. При всички случаи. За мен това си бъде за тях по-големия финал. Да закарат хората, пък вече там един матчичко се случва. Може би Локомотив, Пловдив, не може би, със сигурност излезнаха по-надъхани, по-мотивирани. Видях един беззъб Ботев. Може ли да те питам, Да. защото си говорим така с футболни хора, и черно-бели, и жълто-черни, и синьо-бели, каквито ще да са. Това е богатство на Пловдив, цветовата гама, и така, всеки клуб си има своето място в футболната история на Пловдив. Но си говорим, че години наред Локомотив Пловдив винаги в директните дербита, директните матчове между двата града, защото те са представители в елита, винаги превъзхожда Ботев така, по този показател амбиция, мотивация. В Ботев се сменят треньорите и се не се получава. Какъв е проблема според теб? Защо в един клуб винаги са надъхани, а в другия отбор? И явно енергията на Лулата е по-силна. Традиция, да. Ботев също така имаха скоро, нали, имаха скоро назначение, нали, на нов треньор. Ще ги оставим след малко. Ботев, да говорим за Локомотив. Очевидно, наистина, както каза ти, много ми харесва, енергията там някакси е по... Енергията, треньора сплоти футболистите, те имаха доста кадрови футболисти, виждате с 7... Имаха, да, големи проблеми. 7 кадрови промени имаха. Те и сега продължават. Те продължават, да, също така. Си не присъщи на двата им матча след това с Черно море и с Спартак Варна домакинства. Аз ги гледах. Наистина, в отделни моменти отбора се затрудняваше, тъй като ключови футболисти липсват. Абсолютно. И нали, както след продажбата на Хуан Переев Левски, взели са, нали, футболист, който има класа, има визитка, обаче според мен си му трябва време да се адаптира към българското. Да, той вече отбеляза един гол. Да. Не е лош футболист. Не е лош. Онзи ден говорим за Жуел Цварц, така се нарича. Да, мисля, че от Нидерландия. Да. Вижте, че школуван футболист отбеляза един много красив гол, решителен гол в последната секунда буквално на матча с Черно море и донесе точката, на която направи треньора Душан Косич и феновете на Локо. Много щастливи, защото Черно море не е кой да е. Освен това, битката между Локомотив и Черно море е важна. Тя е битка за... Тя ще бъде, може би, до края на първенството. Да, тя ще бъде за петото така място. Какво още може да кажеш за Локото в този матч с Ботев в четвъртфинала? Просто те излезнаха и знаеха, че трябва да го спечелят този матч. Докато и при Ботев това беше матча на сезона. Но не знаеха как да го спечелят. Но не знаеха как да го спечелят. За Локомотив, може би, нали, те се борят и на двата фронта. Знаем, че Ботев вече шампионата няма кой знае какво да гони. Да. Но тези момчета излезнаха с ясната представа, че трябва да вземат този матч, докато в Ботев това не го видях. Аз имам чувство, мисля, че май си говорихме с теб там на стълбите на Трибуна Спорт клуб на полувремето. Имам чувство, че допълнителен заряд, така да се каже, на феновете на Локомотив наля и факта, че предишното дерби, което те пак бяха домакини за първенство, то не можа да завърши. Там знаем какви бяха инцидентите. Беше присъдена служебна победа на черно-белите. И това като че ли така и до ден днешен и ръководството, и дори самият треньор Косич на пресконференцията след четвъртфинала имаше един момент, който пак засегна този факт. Феновете особено. Като че ли това допълнително... Искат да се реваншират. Допълнително мотивира... Със сигурност, да, защото предния матч беше много двуостър и може да се завърши както в едната страна, така и в другата страна. И ако... Аз бях споменал и тук. Ако матчът беше продължил с третия вратар на Ботев, може би, а 100% около че щяха да го вземат. Ботев фактически на практика това момче няма една минута в мъжкия футбол. В мъжкия футбол и това ще бъде голям стрес. Спомням си един такъв
дуел между Локомотив и Ботев, отново на Лута, когато на вратата на Ботев застана едно момче от школата, Мартин Димитров. Китаеца, както му казват. Китаеца, да, както му казват в футболните среди. Добър, талантлив вратар. Матчът дори започна, ако не се лъжа, с гол в полза на Ботев. Мисля, че Лазар Марин го вкара този гол. Помниш го този матч? Да. Впоследствие обаче Локомотив при същия си стил натиснаха и тогава и защита, и най-вече и самото момче, един от головите беше така, не успя да се намеси както трябва и оттам нататък вече кариерата му като че ли за това ниво за Ботев беше затворена. Така че такива моменти са наистина много, много рисковани. Аз наблюдавах матча и смея твърдя, казвам го съвсем откровено, от опит, защото абсолютно всички домакински матчове на Локомотив гледам на живо, а другите, които са по телевизията, ги гледам по телевизията и пак следя анализи и така нататък. Имам представа, гледам също така и другите матчове и имам представа и смятам, че няма да бъде преувеличена тази моя оценка, ако кажа, че Локомотив е един от най-много бягащите отбори в елита на българския футбол. Така е, без да преувеличавате, така. Говорили сме радвам се, че потвърждаваш това мое впечатление, говорили сме с треньора Косич, по тези въпроси той винаги е казал това. Движение, бегова работа, амбиция и себераздаване. Оттам нататък другите неща трябва да ги има, но не са чак толкова определящи, ако ги няма тези основополагащи. Точно това дори бе изключил да спечелят и дербито. Ботев нямаше лидер, който да ги поведе. Докато в Локомотив има няколко лидера, които сполучиха отбора. В онзи матч това беше първи Умбрембаев, да, той реализира гола. Оркестър. Който се раздаваше в двете фази на играта, беше навсякъде. Да те питам, не беше ли, сега тук вече, разбира се, когато той и господин Димитров, бившият треньор на Ботев, небезизвестния Херо, той го каза, когато карута се обърне, пътища много, но не беше ли, може би, тактически по-правилно, при положение, че в Локомотив се знаеше, че отсъстваха и Каталинито, нямаше го вече Хуан Пере, Митко Илиев, другия лидер по разбираеми причини, контузии и така нататък, и той на трибуните. И всъщност човека, който можеше да поеме диригентската палка, беше Първис Умарбаев. И той се справи блестящо с тази задача. Но нямаше ли да бъде по-правилно от гледна точка на Димитър Димитров и на Ботев? Да не отразират Умарбаев първо. Да не му разрешават чак толкова да оперира стоката, т.е. да има някакъв отработен план или човек, който... Макар че това в съвременния футбол почти не се практикува, но в такива случаи пък... Или пък други варианти да си го препредават съответно халфовете на Ботев. Такова нещо обаче не видяхме. За мен беше логично точно той и още няколко футболиста, които са така по-големите лидери в Локомотив, да бъдат неутрализирани. Не знам защо не се случи. Аз мислех, че Ботев трябваше да отбележи поне един гол, нали, ако иска да покаже, че... Знаеш ли, кое беше, може би, така най-сериозният показател, че нещо има сбъркано в цялата концепция на Херо за този матч. Значи, когато той, ти видя, през второто полувреме, той смени схемата от 3-5-2, мина с двама централни защитници и двама бекове в ляво и в дясно. И тогава, помниш, Ботев овладя така центъра на терена. Имаха и две греди. Общо взето, като се изравни. Друг е въпрос, разбира се, че Локомотив с толкова много бягане физически поотпаднаха накрая след 65-70 минути, но така или иначе матч се изравни. И дали пък господин Димитров не сгреши точно тук. На мен ми прави впечатление, и ще дам думата да коментираш, как беше построен неговия тримата халфове в средата на терена, как бяха паркирани, така да се каже, как бяха построени. Те бяха под формата на триъгълник, само че този триъгълник върха му беше към вратата на Ботев. Алгара като дефанзивен. Да, Алгара играеше като дефанзивен. Много рискован ход, защото това му беше всъщност
първият мач в Ботев като титуляр и той на няколко пъти имаше така, проблеми с подаванията. Пред него бяха двама плеймейкъри, Тошко Неделев и Коко Илиев. Всеизвестна истина е, че и двамата в дефанзивен план общо взето не са от не, че не тичат, не, че не се връщат, но не са така печеливши в единоборствата. През второто по време обаче той обърна, извади Коко Илиев, вкара Балянис и тогава триъгълника се обърна, стана с върха нагоре към вратата и тогава имаше наистина по-сериозно противодействие. И аз не знам, срещу този триъгълник действаха едни бойци. Ефе Али, Ивайло Иванов и Първис Умарбаев. И не знам как Херо си е представил, че тази стена от тези трима бойци, той ще може да я пробие с един алгара. Аз също не му разбрах философията на господин Димитров. Със сигурност аз да Ботев да бъде по-агресивният отбор. Сме да твърда, че по-класните единици. Да, най-малкото Локомотив отсъстваха 5-6 човека. Да. Трябва да играят повече по фланговете. Те искаха повече да през средата на терена да пробият през Тошко Неделев и Коко Илиев. Според мен по-печелившото ще е да са по фланговете или по левия, или по десния фланг, където нали, десния фланг беше за Локомотив, левия бек беше Тванчек. Да, Тошко Туров ли беше в този матч? Не съм сигурен как се казва. Той играе по принцип презумче централен защитник. Там можеше да бъде. Беше Лукас... Не, той беше наказан. Лукас Риан. Кой игра тогава? Защото вкара гол срещу Спартак Варна. Онзи ден? Да. Да, Тошко Тодоров. Тошко Павлов. Павлов, да. Избягаме неговото име. През неговата зона можеха да пробия, защото нали, това не е титулярната позиция, но момчето показва, че може и там да се справя. Ама знаеш ли какъв е проблема? Има записи от пресконференциите на Ботев. 2 пъти на пресконференция на Ботев, след мачове на Ботев и особено след матч с Бероя преди дербито, го попитах господин Димитров, защо не функционира десния фланг на въобще десния фланг на Ботев. И даже казах, че има го това. Казах, че Ботев в този вариант е като самолет с едно крило. Абсолютно. Защото отдясно нито има крило, нито има бърз вътрешен хал, в който да се включва, да покрива в атака и в... Трябва да се разчита само на Минков. Разчита се на Минков. Обаче никой няма зад Минков. Когато, примерно, този едно Колатенк се включваше в състава, той покриваше Минков много здраво, включва се напред, там фланга работеше добре, функционираше добре. Сега обаче няма никой зад Минков. Освен това, Минков стил му на игра е такъв, че той като че ли, да си го кажем истината, има проблеми с точните центрирания. Не, че не се бори, не, че не центрира, но в повечето случаи не намира адресата. Да. И предпочита, стигайки до наказателно поле, да се връща назад, така се претъпява остротата в атака и нищо господин Димитров не беше направил този фланг да го съживи. Никакъв план нямаше и оттам дойдоха всъщност големите проблеми. Но ти като каза за Тошко Неделев и като каза, че Ботев игра в този матч без крила, има 2 много сериозни момента, на които искам с теб да обърнем внимание. Имаше един момент, забеляза, в който всъщност Ботев игра с едно типично крило, започна матч с едно типично крило, Педро Игор, който играше отляво. Но беше много здраво в клещите на Адриан Кова. Ако Кова го изпускаше, го прихващаше Мартин Русков или там някой друг, той почти не може да се прояви. Но през конференцията след матча господин Димитров заяви, че е разочарован от един футболист, който той се принудил да го извади на полувремето, защото бил дошъл с неподходящи спортни обувки калеври и се плъзгал. Според теб този... Несериозно е. Несериозно. Първо от страна на футболиста,
но несериозно и от страна на менеджера. Да. Защото имаме домакин, имаме резервни футболисти. Няма как да няма един чифт бутонки, неговия номер. Това става по-за професионален отбор. Точно така. Какво е било професионалното в подготовката и в настройката за този... Така че в един момент с изваждането на Педро Игор, Ботев започна, обърни внимание, с Алекса Мараш и с този Франклин Маскоте. Двама тежки централни нападатели. Такъв стил на игра, с двама тежки централни нападатели, даже вече и в Англия не играят на времето. Това сега да кажа, че това е самоубийство. Самоубийство. Особено в такова дерби, където се преливат често от контратака. Според мен трябва, нали, с един таран или дори според мен по-лек нападател в случая, с тези да е по-добре. Преди време имаше пак така един подобен матч. Тогава имаше един футболист, Гайгари Нелсън. Него го бяха ползвали тип фалшива деветка и му се получаваше много добре. Получаваше се и с Жоао Пауло също. С Жоао Пауло и още един футболист, който след това, сега в момента ми обягва името му, след това той беше трансфериран в Ференцварош в един момент. Маркиньос, да. Точно Маркиньос. Сега, проблема е, че при наличието на крила на резервната скамейка и преотстъпени от Лудогорец Емерсон и Калу, беше много така жалко такива футболисти, които са едри, високи, снажни, да бъдат принудени да тичат, да надбягват отбраната на Локомотив. Нещо безумно. И аз още в момента, в който видях, че това ще бъде такъв ще бъде формата на нападението на Ботев, там с колеги на матча споделих, че този матч вече е победа за Локомотив. Така се и случи. Така е. В Ботев като цяло тип таран нападателите не са чак толкова успешни, освен ако мога да кажа два престоя. Единия на Стивен Петков преди години и на Атанас Шилев. И на нас, нали, те така играеха добре с глава, с поданията от Тодор Неделев, те ги реализираха. Но също така Тодор Неделев пак беше в отбора и играеха като футболисти, както казахме, Жоао Пауло, фалшива деветка, нали? Тогава Нелсън, след това имаше това момче Маркиньос, който си играе, мисля, че играе в Спартак Москва на доста високо ниво. Според мен това е по-ефикасният начин. Фалшива деветка. Да, то пак зависи от футболисти. Това матч не се прилича. Не се прилича и футболисти, с които разполагаме. Така е случило се. Сега, дай да видим, тъй като ние си обещахме, че ще коментираме и тези люти регионални пак дербита между Локомотив и Арда с много голям залог за стигане до финала за купата. Да стигнеш до финала за купата, това си е вече... Някой беше казал, че най-лесният матч е финал, защото там играеш освободен. Ако стане, стане. Ако не стане, така. Но също така този финал тежи доста. Особено за футболистите на Локомотив, както знаем, си ги подкрепят най-вероятно доста хора, ако евентуално стигне до там. Ако един от двата отбора си позволи да подцени другия отбор, ще бъде пагубно. За мен Арда никак не е лош отбор. Има много комплексен отбор с много добър треньор, млад, амбициозен, много интересен. Минал през Локомотив. Това не трябва да се забравя, защото той знае обстановката, стила на Локомотив. Той може би стана треньор точно в Локомотив, тежките времена на Локомотив. Но Александър Тунчев и неговия щаб. Той спечели с Локомотив сребърни медали, а пък като помощник на Бруно Крапович спечели и купи. Да, би Ботев 6-0. Така. Тунчев е много добър специалист, аз много харесвам. Не само той, нали, те младите специалисти, които сега навлизат в ФБ Лига, които са, нали, навлезли по-скоро, доста ми харесва, както той и Ицо Янев, нали. И не само тях, и други. Ще падне голямо надиграване между него и Косич. Но със сигурност не трябва да има подценяване. Косич е много голям тактик, той е тип Душан Керкес, както беше Ботев преди време. Той, извинете, да прекъсвам, той каза нещо, и между другото не за първи път, но онзи ден след матча с Спартак Варна пак го каза, и аз му вярвам. Той каза, аз не гледам толкова, определям тактиката не според противниковия отбор, аз гледам моя отбор.
как ние можем да играем и какво максимално можем да дадем от себе си в този матч. И с оглед на това, в зависимост от контузии и наказания, той ротира футболисти и търси подходящи изпълнители за съответната Точно зона. това е правилният подход, според мен. С други думи, шансовете са 50 на 50. Да, според мен. Даже аз си мисля, че са май 40 на 60 в полза на Локто и ще кажа защо. Заради феновете, евентуално. Това е едното. Точно така. И другото е заради втория матч домакинство е на И двата Локомотив. матча ще бъдат домакински. Феновете си ги подкрепят на Там Локомотив. в Кърджали те имат все пак. Да, имат, но също съм сигурен, че феновете на Локомотив ще се напълнят сектора за гости. Но е важно Локомотив да играе това, което може да играе. С това, което казахме, Да, преди с малко, подание, бързина, с бързина. с да покорят много поясното борба, пространство. себераздаване. Дай Боже до тогава да няма повече контузии. Да, също така. Това също може да им изиграе лошо сега. Има един проблем. Дали този проблем е фалшив или реален, ще проличи утре, тъй като се говори за още един трансфер, изходящ за Каталин Ито. Четах по-скоро такова нещо. Не знам дали не е спекула. Дай Боже да е спекула. Ами да, за Локомотив. Защото трудно се намерят заместник като Каталинито в Много важна фигура в състава е. Да. И ако бъде продаден... Аз си мисля обаче, че... Не знам, ти ще кажеш и ти. Смяташ ли, че наистина ще бъде продаден или по-скоро е спекула? Ами, ако е добра офертата, може би като познавам господин Корошарски, ако попадне добра оферта в Локомотив, ще го продадат. Моето мнение е, че вероятно е имало оферти за него, включително и от Левски, но при това положение, след като Локомотив отива на полуфинал, едва ли ръководството ще си позволи да оголи състава, защото дори да бъде направен входящ трансфер, няма да има време за обиграване на новия футболист. Дай сега да отидем към, отново да говорим за Локомотив, но тези две ремита с варненските отбори и в двата случая 1-1, в единия матч Локомотив игра с 10 човека едно полувреме, във втория матч Локомотив игра с човек повече едното полувреме, но така не, че резултатът беше един и същи. Доколко тези мачове могат да се окажат решаващи за това пето място, което е възможност за бараж и оттам пробив в Европа? Всяка една точка има значение. Тук битката основно ще бъде между Черно море и Локомотив. Също така, Черно море също не ги чака лесна програма. Да. Виждаме другия матч име с Добруджа, където Ясен Петров показва много добре игра. За мен наистина ще им бъде доста трудно на Черно море в Добруджа да вземат нещо, но има много мачове. Забелязваш ли, Черно море има някакъв застой? На този път трансферите не им бяха правилни. Илян Илиев защо не са правилни? Вероятно, защото Илян Илиев се оплака, че май бюджета на клуба е намален. Той човека поееше чудеса от храброст, наистина. Доста години го оставиха човека да работи и буквално той да си менеджира сам отбора. Просто тази година не попаднаха на трансфера. Знаем, предните години доста добри футболисти намираха. Той предимно от Португалия докарва. Нали? Знаем, че той е работил доста години в Португалия, както и като треньор, както и като футболист. И има контакти там, докара доста качествени футболисти, но този път явно не се случи. Има и такива периоди. Първото име, за което се сещаме, е плеймейкъра на Левски, Мазир Сола, който идвайки в Левски промени въобще самия стил. Цялата визия на отбора. Стана много по-комбинативен футбол, който играе Левски, много по-опасен. Много интересен футболист. Вчера, не знам дали гледа го матча. Веласкес си беше позволил да го пусне в една... Макар че Илия понякога правеше точно такава роля му даваше, да играе на фланга, тъй като той все пак е с по-нисък център на тежестта, може да финтира, да създаде числено предимство в наказателното поле. Пък има и необходимата бързина, но той се справи и отбеляза... Той е доста поливалентен играч. Може да играе както зад нападател, така и по-назад, така и на крилото.
Мазур Сова е добър футболист, особено за родните стандарти. Сега Локомотив също обаче има тежки мачове. Има, да. Нека да ги кажем в каква последователност. Отначало е с Лудогорец гост, после с ЦСКА 1948, после гост на Левски. След това не спомням с кого беше домакинство. След това идват и мачовете за купата. Да, и на Колежи също така има още едно дерби. Това са все, да го кажем, напечени. Тежки мачове. Не се знае дали ще издържи като цяло отбора физически, нали? Защото имат доста кадрови проблеми. Иначе хубавото е пък, че отбора натрупа един сериозен точков актив и поне за сега е спокоен, гледна точка на тези преследвачи там, Ботев, Враца, Славия, които очевидно... Те са далеч, според мен. Които отправят все пак. Миналите мисли за петото място. Аз съм впечатлен от Ботев, Враца тази година. Много добра селекция. И не е лош треньор. И не е лош треньор. Тодор Симов. Той на 2-3 пъти водеше Левски. Водеше юношите на Левски. Не, водеше и мъжете на 2 пъти, мисля, че когато имаше там някакви рокади и винаги се представяше добре. Спомням си една негова победа тук на базата Никола Щерев Старика в Комател. Въобще добър треньор. Дай Боже да има такива... Да, на Левски школата за треньор също не е лоша. Знаем, нали, както Тодор Симов, така и Борислав Кьосев, Сандански играе също добър футбол. Нали, Ахмед Хикмет в Слогия. Там при него нещо не му се получават толкова нещата, но за Тодор Симов е приятната изненада в ФБ Лига. Нали, той завари положението на Христо Янев, но също така да го продължи да го надгради. Щях ти задам този въпрос малко по-късно, но понеже започнахме с Тошко Симов. Вероятно знаеш този факт, че от началото на шампионата изминаха като календарно време 8 месеца, 14 треньори бяха сменени в елита, а толкова е броя на отборите. Това, разбира се, не означава, че всеки треньор, всеки отбор е сменял, но има отбори. Да ти кажа ли кои, или хайде предположите, кои са лидерите в най-много треньорски смени през тези 8 месеца? ЦСКА 48. Да. Ботев. Ботев е първенец сега. В момента Лучо Батанов, който не ще води Ботев, е четвъртия поред. Не съм сигурен дали той е лицензиран, но... Не е лицензиран. Киселичко си води отбора. Не. На скамейката човек с лиценз ще бъде Иван Цветанов. Иван Станов, но Ботев, за Берой се сещаш? За Берой, да. През септември не съм сигурен как стояха нещата. И там трети треньор. Монтана Калпаков, човек, който беше тук в студиото и гостуваше. Той в Дупница прави се чуде сад. След това беше Анатолий Намков. И сега е Гръка, който и сега е въпросният чужденец, който ти спомена. Това явление, как ще го коментираме? За мен това не е окей. Особено в България не обичат да дават шанс на треньорите, но за мен поне един сезон трябва да се даде шанс на един треньор да си покаже философията. Няма как един човек да дойде с магическата пръчка, вълшебната пръчка да направи нещо. Няма как. Най-нормалното време е да се даде време. Буквално точно така, ясно. От това, което казваш, за да преминем към Ботев, тъй като времето е напред, да имаме още 15 минути, да поговорим и за тях, това, което се случва и мачовете, които предстоят. Още повече да напомним на зрителите, че ние ще ходим двамата с теб да наблюдаваме на живо двубоя. От 18 часа днес шампиона Лудогорец гостува на Ботев Пловдив на стадион Христо Ботев или както е известен Колежа. Но това, което каза, май е така критика от твоя страна към шефовете на Ботев Пловдив, които не дадоха възможност на господин Димитров, аз не бих искал лично да ги небезизвестния Херо да така развие своите концепции. Не бих искал лично да ги критикувам. Те се знаят най-добре. Все пак те дават парите, както се казва. Но за мен може си да му дадат още малко време. Поне още 2 мача. Много интересна беше реакцията на Илиян Филипов, благодетеля на Ботев Пловдив, който май на другия ден след четвъртфиналното дерби с Локомотив каза, че се чувства предаден от всички, от треньора, от футболистите. Не спомена феновете, но очевидно
Факта, че в много мачове стадион Колежа е полупразен, да. това не е добър факт. Не сгрешиха ли в Ботев точно тук? Те като че ли целият стадион, целият сезон, цялата своя спортно-техническа работа я сведаха до победата в два матча първи матч срещу Берой, за да може да запазят живи шансовете си да влезат в втората група, където да се борят евентуално за пето място и четвъртфинала с Локомотив. И когато и в двата матча се провалиха... Трябва точно тук да натиснат. Трябва да натиснат. Но разбирам го, господин Филипов, че е предаден. От феновете няма как да бъде предаден, защото те бяха в сектора за гости, бяха изпълнени на ловута. Тук с Берое самите футболисти трябва да се чувстват виновни. Те не можаха да отбележат гол. Имаха няколко удара, но твърде малко идва тук отбора на Берой, който никак не е добро състояние. С 11 чужденци и да не може да им вкараме гол. Самите те си направиха всички мачове трудни. Няма кой да е виновен. Има нещо сбъркано в атаката на Ботев. Ето един факт, върху който можем да разсъждаваме. В въпросния матч срещу Берой, забравих точната цифра, дали 12 или 16 бяха ъгловите удари, които изпълни Ботев. И нито един удар в очертанията на вратата след изпълнението на ъглов удар. За какво става дума? Слаби статични положения, трябва да работят повече върху това. А това вероятно се дължи на факта, че треньорите се сменят през 2-3 месеца. Налагат собствената философия и те футболистите, като дойде един треньор казва, нали, искам да играем по този начин, след това идва тук, треньор казва, че неговата философия е по-различна. Това трябва да се дава време на треньорите. И сега се надявам, нали, следващия треньор, ако е Лъчо Балтанов, нали, да му се даде време на него, ако не е той, нека да бъде млад, амбициозен българин и да му се остави време. Аз мисля, че по-добрият вариант е на бившия капитан на Ботев Пловдив, Лъчезар Балтанов, да е жив и здрав. Пожелаваме му, разбира се, успех днес, но по-добрият вариант е да му се постави задача да вземе пролиценз и през това време, разбира се, да трупа опит на резервната скамейка покрай някой друг сериозен специалист. Той вече беше помощник на Киров, съответно беше в щаба и когато Иван Цветанов там води отбор за 3 мача. Ето сега и при Херо беше в щаба. Така че за мен това е по-добре. Практиката показва, че такъв вариант треньор без лиценз, а пък на скамейката стои в сянка специалист, който има лиценз, не мобилизира отбора и не се отразява добре на съблекалната и на колектива, защото създават се вече там едни такива първо междуличностни взаимоотношения. Единият с лиценз, пък няма думата, другия без лиценз, пък той има думата. Самите футболисти, нормално е това да си го мислят, но той не е правоспособен, пък той ще ни каже така, това. Така че... Има такива разногласия. Никога, в никой отбор такъв вариант, той е временен вариант. Затова Ботев... между другото, сега е момента да го кажем, че над Ботев надвисва дамоклевия меч на опасността от изпадане. Защото, хай да го оставим днес този матч, както аз се изразих така няколко пъти. Това е последният контролен матч, който Ботев играе след дербито с Локомотив. Това са матчове за така стиковане, за натрупване на някакво самочувствие. Ако има какво да се вземе. Но след това идват два жизненно важни матча за Ботев. Гостуване на нивата край река Огоста в Монтана и домакинство срещу Септември. Ако Ботев не успее да вземе пълния комплект точки в тези два матча, става изключително лошо. Психологически това страшно много ще нарасне върху футболисти, треньори, ръководство. Тези два мача се изглеждани на нож, буквално. И особено знаем в Огоста, както казахте вие, че там е много тежък терен. Монтана са свикнали да играят на такъв терен, ще играят разчитат точно на такъв тип футбол силов, докато Ботев има, нали, футболисти, които
могат да играят по-техничен футбол. По-меки футболисти. Никога не са играли такъв силов физически. Да, особено с това момче, където идва от Лудогорец под найем, който е Емерсон. Емерсон, да. На мен нали, ми допада така, като има класа, има стил, но там мисля, че той по-скоро няма да може. Там ще бъдат с по-голями биткаджи, трябва като Марес, като Маскота, като Калу. По-скоро такъв тип футболист. И в центъра, особено, трябва да има бойци. Аралко. Добро впечатление направи, нека да успокоим феновете на Ботев, които така по-скоро гледат мачовете по телевизията и по тяхни си причини не идват на стадиона, но добро впечатление прави също така дефанзивния халф Силва, който е така, доста физически здрав, млад, 1,90 и няколко. Да. Играе много сериозно и си мисля, че той също е добро попадение там за тази... Той ли идва от Гьостопе? Не, от Гьостопе Закария Тиндано. Страшно впечатление направи той в контролните мачове в Турция, както и тук двата мача срещу Севлиево, Раковски Севлиево и срещу Спартак Варна. Много добро впечатление. Халфбек, физически сложен, изключително добре се включва в атаката, но, за съжаление, той документално не е оправен все още. Ботев обича да залага на такъв тип футболисти, млади, нали, под 20 годишни, такъв беше Оджо. Има, нали, историята, знае по-различни, като Нади. Такива бяха и Нади, който виждаме сега в трансфери, и Окаки, и Акере, преди това Траоре. Това са все футболисти, които наистина... Сега, проблема при тях е, че те идваха от там небезизвестната африканска школа и после в Русия. Но проблема е, че те им бяха нужни месеци да се адаптират към мъжкия футбол. Но пък много бързо се адаптираха и се направиха трансфера. Да, и се развиха. С една дума, какво всъщност пречи на Ботев? Защото вече онова оправдание, което беше при Ники Киров, че няма подготовка, всичко е в движение, селекция се прави в движение и така нататък. Сега това вече не върви. Да. Но какво пречи на Ботев, ето от нова година насам, да играе, да има такъв срамен старт? Защото за парите, които влага господин Филипов, за тези футболисти, които с теб съгласяваме, че не са лоши футболисти, не са. И да не можеш да отбележиш гол в 3 поредни матча. Кои са основните причини? Да го казали в прав текст. Трябва футболист тип Ивелин Попов, който беше тук в Ботев. Лидер, човек, мъжкар, който изгриза и иска всеки мач да побеждава. Трябва на Ботев такъв тип футболист като него. Нали, ако намерят такъв тип, нали, да привлекат или да създадат, за мен това си бъде най-доброто, но не го виждам. Има ли значение дали този лидер е българин или чужденец? Трябва да е българин или чужденец? Ако може да е българин, още по-добре. Още по-добре, да. Защото в Ботев в момента има един такъв футболист, това е Антуан Конте. Доказан лидер. Феновете го помнят как водеше отбора в онзи финал срещу Лудогорец. Гола му там, който всъщност вкара матча в едно благоприятно за Ботев русло. Но казваш по-добре да е българин. Това вече е проблем на... Но трябва да е в предни позиции. Да, лидера винаги трябва да е свързан с гола. Да умее да белези, да умее да дава асистенции, да се бори за победата. По-моему, аз сега ще кажа моето мнение, ти можеш да го коментираш. По-моему, големия проблем на Ботев, не само сега след Нова година, но изобщо през този сезон е ротацията. Ротацията на треньори и ротацията на футболисти. Идват, тръгват си, не могат да се сработят. Според мен не трябва да се правят чак такива гънки селекции с толкова много футболисти. Трябва да бъдат по-обрани, не да залагат на количеството, на качеството. По някой път се налага, нали, да се вземат по-опитни футболисти, малко по-високо платени, но да свършат работа. Не казвам, че тези младите, които няма да свършат работа, но на тях им трябва време да се адаптират.
Докато Ботев, ако иска да се цели високо, трябва това да направи, да вземе подготвени футболисти. Подготвени. В тази връзка ще кажа, че с много голям интерес наблюдавах онзи ден на двубоя между Локомотив и Спартак Варна. Как се представиха преотстъпените от Ботев футболисти в Спартак Варна и бях доста изненадан. И то в добрия смисъл на думата, който иде да покаже, че тази селекция, която е правена през лятото, не е съвсем слаба, а пък тази, която сега беше направена, може би даже още по-добра. Направим впечатление, например, в Спартак Варна като десен бек, не халбек, а бек играеше Мартин Георгиев и Нуша на Ботев. Да. Изключително добре, почти не допусна грешки срещу толкова бързо и маневрено крило като Жулен Лами, въпреки че там даже на моменти нахлуваха и Парвисо Марбаев влизаше, и Каталинито в някакви моменти влизаше, но се справи добре. Много така добре бях изненадан от Тайлсон. Да. Бразилец, който тук в Ботев го опитваха да играе като крило, а там в Спартак Варна Георко Хаджиевски му е дал диригентската палка. Той играеше зад централния нападател и доста добре. Второ по време вече, когато останаха с човек по-малко и имаше много бягане, там той вече се позагуби, но първо по време добре игра. Разбира се, с интерес наблюдавах и заради слуховите Шанде, който наистина един много... Доста разък футболист. Да, футболист, който може да прави разликата. Добър футболист и аз се очудвам, че той все още стои в Спартак Варна. Няма се очудя, ако някой не се така реши от... Защото за чужбина вече е късно, от родния шампионат. Но някой от родния шампионат да го вземе. Прозореца затваря утре. Сигурно би свършил работа на много отбора. Че Спартак Варна изпитват финансови проблеми и така или иначе трябва да бъдат принудени да продават, за да оцелеят, иначе няма как. Още един футболист има преотстъпен от Ботев в Спартак Варна, Талес. Той очевидно обаче... Още не се е адаптирал така. Той и тук в Ботев изигра 10 минути. Сега там още... виждам, че стои в групата, но резерва, очевидно, нека да не прекаляваме с оценките, има май от така речените гради в... Тип ментета. Да. И един млад футболист, който Ботев първо го преотстъпи, после се го върна обратно, Джон Емануел. Той се включи през второто по време, дефанзивен халф, добре, нямаше груби грешки. Макар че трудно е да се оцени играта на Спартак Варна през това по време, защото те играха откровено опълченски, прибрани в наказателното поле и напред, каквото се случи. Имаше там едно-две слизания на Шанде. Общо взето, нищо така лесно не чака нито Локомотив, нито Ботев. Оптимист ли си, че Локомотив ще играе в Европа? Често казано, мисля, че няма да може. Така мисля аз. Песимист. Така мисля, нали. Нямам нищо лично към отбора, просто така с оглед на другите отбори как се представят, не мисля, че Локомотив има тази дълбочина в състава да може да се бори на двата фронта. Да, ние си говорихме в предварителни разговорите и точно това каза, че Локомотив няма все още нужната дълбочина в състава и при този дълъг сезон и то най-тежките мачове ще бъдат в края, като това е доста голям, доста сериозен риск. Мисля, че няма да им стигнат силите. Но пък нека му полагат. А Ботев? Ботев, за тях вече, каквото и да кажа, не знам. За Ботев, тази година няма какво вече да печелят, освен да се запазят място в елита. До година да надградат. Май това стана основната цел. Да се запазят. Да обиграват отбора на летния трансферен прозорец. Хората, които се занимават с трансферите, нека да обърнат внимание наистина на качествени футболисти. Аз мисля, че Ботев няма нужда от повече футболисти, дори и през лятото. Тези футболисти, които има в момента, са добри, просто някой трябва да ги нареди, да ги мотивира, да ги накара да тичат. Аз мисля, че освен Мараш, може би ще трябва още малко подсилване в атака. Говоря за голмайстор, който да е тип фалшива деветка. Защото имаме
защото имаме Франклин Маскота, имаме и Алекса Мараш, но нямаме го този футболист, който да може да е подвижен по терена. Ти сега отваряш една тема, която и аз така се опитвам да казвам. А в Ботев в момента има един универсален футболист, Педро Игор. Той може да играе и по в средата, може да играе на левия фланг. Той спокойно може да изпълнява тази роля защото е такъв тип футболист, който един на един преодолява много лесно съперника, комбинира много лесно с хората зад него, вляво, вдясно от него. Но това очевидно е, сега да не се правим на треньори двамата, очевидно е работа на треньорите. Бях го наблюдавал Педро Игор в матч срещу Лудогорец, тогава играе в Динамо. В Динамо, да. И ме се направи добро впечатление, точно както казахте вие, един на един на лявото крило, газах футболист, умее да центрира. Нали, друг е въпросът как се справя на върха на атаката. Да, това вече друга тема. И последен въпрос за днешното предаване, тъй като време почти изтече. Прогноза евентуално българин или чужденец ще поеме Ботев в следващите седмици. Защото на мен лично малко ми е така трудно да си представя, че с Балтанов отбора ще изкарат до края. Лично на мен им се иска да бъде българин. Ако може да е млад и амбициозен. И ако вече компромисният вариант да бъде чужденец, но от балканец, от Балканите, който е запознат с българския футбол. По-бързо да се адаптира, тъй като няма време. Да, но за мен главното желание е да бъде българин и Балтанов да му влезне в щаба, да трупа опит. Имаш ли име? С име не мога да кажа, но мисля, че Петър би бил подходящ. Доколкото разбрах, той е отказал, да, там преговорите са приключили. Нека да не се правим на Баба Ванга, но ще наблюдаваме, ще видим какво се случи, ще коментираме. Много ти благодаря, Ванка, за това, че беше отново гост в нашото студио. Ще продължаваме с нашите коментари, ще виждаме по стадионите и съответно ще трупаме впечатления, които да даваме възможност на нашите зрители и те да бъдат съпричастни на това, което се случва в пловдивските отбори, както в елита, така и в по-долните нива. Няма да е лошо в някои от следващото предание да коментираме и Марица. Да. Добре, уважаеми зрители, това беше всичко за днес. Приключваме и се видим с вас отново следващата седмица. Вие гледате предаването Кухнята на новините на Пловдивска телевизия Тракия. Най-интересното предстои.